реалистично. Това мога ли, изклонна ли съм, готова ли съм да положа усилия и да го постигна следващата година, да речем. До година по това време да бъде факт. Това е точна дата. Тоест, ти си слагаш един период. Това се прави с цел ти да го кажеш пред себе си и да можеш да го планираш по-лесно и да можеш да му дадеш още една рамка, още една яснота на това нещо. Защото когато, ако не си направим тази стъпка, ако не си изясним горе-долу в какъв диапазон от време ние наистина възнамеряваме да започнем да работим на тази наша финансова свобода, шансовете са, тъй като живота се случва постоянно, не си мотивирана, решаваш, че ще се развиваш, решаваш, че ще правиш всичко редовно, обаче след 2 седмици и половина децата се разболяват, ти вече имаш план, искаш, мотивирана си, амбицирана си, всичко върви наред, обаче нещо се случва вкъщи, провалят ти плановете, емоцията от това, което се случва вкъщи те завладява и всичко тръгва в тази посока, фокусът ти тръгва в тази посока и тук веднага искам да кажа, че не казвам, че когато децата не са болни или нещо се случва вкъщи, ние трябва да продължим да си мислим за финансовите цели и да зарежем всичко, което се случва около нас. Не. Това имам предвид под датата, която е посочена, точна дата. Просто когато ти продължаваш да поставяш ясни параметри на това, което искаш да изградиш,